Първият председател на ловно-рибарско сдружение Сокол 1893 е Йосиф Хеник Майер. Той е роден през 1854 година в Прага, Чехословакия. Произхожда от бедно семейство. Завършвайки класическа гимназия, той отлично владее латински, гръцки, немски и френски език извън материята. На 17 годишна възраст е бил вече студент в юридическия факултет, като се е издържал с преподаване на частни уроци по латински и гръцки на деца от заможни семейства. След завършването му започва работа като адвокат. По това време Чехословакия е в пределите и под властта на Австро-Унгарската империя. През втората половина на 19 век се усилва националното освободително движение на чешкия и словашкия народ против Австро-Унгария. Йосиф Хеник Майер, като младеж с буен ум и силно изразен родолюбив и патриотичен дух, се включва активно в движението. Това привлича вниманието на властта, което започва да го преследва. След освобождаването на България от турско робство, в страната ни се чувства остра нужда от квалифицирани кадри и специалисти за управление на новообразуваната държава. Заедно с други чехи и Йосиф Хеник Майер, ръководен от славянските си чувства и преследван от властта в поробената си родина, я напуска през 1882 година и пристига в България. Йосиф Хеник Майер се установява в град Татар Пазарджик, привлечен от красивата природа в околностите на града. Високо квалифициран юрист, последователно работи като съдия, прокурор и адвокат. Голямата му ерудиция и обща култура бързо му спечелват авторитет и уважение сред обществеността. Йосиф Хеник Майер е поддържал обвинението в процеса срещу убийците на Алеко Константинов, като в речта си задълбочено и изключително аргументирано юридически ги изобличава. Той обръща внимание на съда върху липсата на мотиви в поведението на извършителите на престъплението. Майер умира на 13 юни 1930 година като народен представител в Пазарджик. Пазарджишкото поле на ловно-рибарско сдружение Сокол 1893 е едно от най-равните полета в България. Особено равнинна е средата му около Пазарджик и на изток от него. Средната надморска височина там е под 200 метра. Главният водосборен басейн е река Марица с нейните по-големи притоци реките Тополница, Лодеяна и Чепеска. Тук има и множество микроязовири, като техния брой само на територията на община Пазарджик надхвърля 100. Река Марица и притоците й са образували ниска, но широка незаливна тераса. Климатът в Пазарджик има благоприятен преходно-континентален характер. Отрицателните температури в тракийската низина са характерни за най-типичният зимен месец януари. Въпреки това, поради защитата на Стара планина от север и влиянието на Средиземно море от юг, средната януарска температура е положителна. Дългото лято, често от април до октомври, е достатъчно топло. Това е удобно както за отглеждане на две култури, така и за развитието на ориза, тютюна, памука и други. Всички тези условия благоприятстват размножаването на пътпадъка, гургулицата, гълъба, ярибицата, патицата и заека. Не са редки случаите, когато пътпадъците чупят минимум 2, а не рядко и 3 пъти в годината. Заекът създава по 3-4 поколения на сезон, а ярибицата често снасят 22-26 яйца през този период. Малките дъбови горички, ограждащи Пазарджишкото поле, в близост до обработваемите площи, създават великолепни условия за отглеждането на малките от гургулицата и гълъба. Тези условия обаче водят след себе си и следващия клас от биологията, а именно хищниците, и то в тяхната почти пълна гама, с изключение на вълка и златката. Тук ловците от сдружението водят непрекъсната борба за редуциране броя на лисицата, чакала, дивата котка до неотдавна и белката. А освен тях, в зимния период чести гости на ловната територия са различни видове мишелови, соколи, степни блатари,
орел рибар и още много грабливи птици, нанасящи понякога съществени щети върху числеността на полезния дивеч. През далечната 1893 година, след като вече във Велико Търново през 1884, в Пловдив през 1887, във Варна през 1889 година и в София през 1890 са учредени ловни дружества, се поражда идеята и в Пазарджик да бъде образувана такава организация. Така, на 18 ноември 1893 година се свиква учредителното събрание на Пазарджишкото ловджийско дружество «Стрела». На него присъстват 62 ловци от Пазарджик и селата Сарая, Сестримо, Драгор и други. За пръв председател е избран споменатия вече Хеник Майер, който по-народно се чех и по това време, както вече казахме, работи като съдия и прокурор в Пазарджишкия съд. За подпредседател е избран юристът Гого Петров, работил над 20 години като мирови съдия и ревностен сътрудник на списание «Природа». За секретар на дружеството е избран видният пазарджиклия Атанас Чулински. В средата на 30-те години на миналият век една от най-известните представители на ловната общност в Пазарджик е Вера Минчева. Отличен ловец, завършила музика в Италия. Тя е една от първите жени, които се занимава с ловен спорт на територията на Пазарджишкото сдружение. Вера Минчева е известна още тогава с прозвището си Пазарджишката Диана. След образуването на националната ловна организация «Сокол», дружеството в Пазарджик се преименува на ловно-стрелченско дружество «Сокол». През 1929 г. в Пазарджик се основава спортно-риболовно дружество «Марица». През 1947 г. двете сдружения, членовете на които в по-голямата си част се препокриват, се обединяват в ловно-рибарско дружество Пазарджик. Освен своята идеална цел и организационните си задължения, членовете на сдружението в далечната 1934 г. построяват в града свой ловен дом. Изграждането на голямата за времето си сграда е извършено с безкористния труд на ловците и риболовците, а организацията е изразходвала за материали на онова време 800 000 стари лева. Няколко години по-късно дружеството построява за 200 000 стари лева една от първите фазанарии. Освен това, по това време вече действат усилено и ловните развъдници – Балдевско корито, Наковец, Тополнишкото корито, както и дружественото ловище Текира. През 1959 г. в близост до съществуващата фазанария, ловците и риболовците от сдружението построяват рибно-стопански комплекс за производството на шаранов зарибителен материал, чийто капацитет е 1 милион екземпляра на година. Освен това, там се намира и великолепната ловна резиденция, в която има не само ресторант, възхитителни спални помещения, но дори и басейн. В началото на 50-те години на миналия век в Пазарджик вече съществува стрелбище с 3 машини за дисциплината трап, а през 1965 г. в местността Мандракчак, зад акумулаторния завод в града, по посока на село Синитово, се открива ново съоръжение с 15 машини от същата дисциплина, което вече е с олимпийски размери, където по-късно се провеждат преди всичко окръжни и общински състезания. През 1980 г. в местността Писковец, край града, членовете на сдружението построяват модерен ловно-стрелкови комплекс за дисциплините трап, ски и бягаш заек. Това доведе до възможността ловците не само да поддържат спортната си форма, но и да излъчат отбори от различни дисциплини, които и днес са началните места в различни национални и републикански съревнования. На новото стрелбище през 1991 г. бе проведено и републиканско първенство за мъже, жени, младежи и девойки. По-късно на него бяха проведени много дружествени състезания между
ловно-рибарските дружини на Сдружението и по този начин то изпълняваше в пълната си цялост своето предназначение. Освен това, в дружеството се провеждат всеки път кръгли годишнини, т.е. бяха отпразнувани в последно време 100 годишнината, 110 годишнина, 115 годишнината на Сдружението. Наши състезатели редовно участват и в републиканските първенства за кучета, работещи с стойка по системата Свети Хуберт. Най-изявените състезатели са Петър Ветренски, Николай Неделчев, Любомир Нориев и други, които често са в призовата тройка на състезанията. Още преди 1960 година в дружеството се провеждат и надпревари по улов на риба. По-известните състезатели и редовни участници в тези надпревари са Петър Папазов, Иванка Папазова, Христо Ковачев, Михаил Златанов, а по-късно и Николай Дошев, Георги Лусков, Иванко Трабаков, Валентин Папазов, Дончо Попов, Стоил Гиздов, Станислав Гиздов, Евелина Димитрова, Стоян Байков, Атанас Попов, Стефан Сираков, Николай Попов, Мира Спасова и други. На републиканското първенство по улов на риба за деца на 15 юни 2003 година отборът на Пазарджик зае второ място в футболното класиране, а в индивидуалното класиране на първо място е Николай Попов от Пазарджик, на второ място Василен Спасов от Пазарджик и на трето място Мира Спасова също от Пазарджик. Дружеството има и собствена фазанария, която е включена в националната програма за обогатяване на девичевата фауна. Освен това, всяка година в природата ловците и риболовците от Връса Сокол 1893 разселват между 3000-3200 фазана, по 400 ярибици, над 500 диви патици, а също така извършват и задължителното подхранване, като ежегодно изразходват по 15 000 тона фураж, а в зими като 2012 тази цифра достигна и 30 000 килограма. Дружеството води и много голям организационен живот и затова е изключително ценено от държавните, общинските и други институции в нашата страна.
Изключително успешна е борбата за редуцирането на хищниците на пазарджишките ловци. Много от тях успяват сполучливо да се борят за опазването на полезния дивеч.
като най-честите първенци са ловно-рибарските дружини в Овчеполци, Щигово, Добровница, Априлци и други. Ловците от сдружението ловуват успешно на пътпадък, гургулица, гривек, ярибица, заек, диво прасе, така че за тяхните успехи говорят сами по себе си фотографиите. Но интересно е, че в последно време имаме ловци вече, които ловуват на високо ниво, т.е. те са в голямата ловна игра, или както я наричат по света Big Game Hunting. Не закъсняват след тях и риболовците. И освен, че успяват да ловят рекордни екземпляри по нашите водоеми, една част от нашите сънародници с успех риболовстват на Средиземно море, риболовстват по океаните и са стигнали до там, че вече имаме представители, които ловят акули и се намират в голямата риболовна игра, или както я наричат Grand Fishing Game. И след всички тези постижения, естествено, поколенията се въртят така, че се появява новата смяна. Годишната история на ловно-рибарско дружение Сокол 1893 за вас отстреляха Надежда Тодорова и Спас Спасов.